при доктор Стефанова искам да ви покажа и т.е. да поговорим за нещо много интересно. Дай, доктор Стефанова, ако обичаш, да видим какво е това интересното нещо. Това е доста често срещан проблем при домашните котки, тъй като при почистването, което става при тях чрез влизане, много от космите попадат в стомаха и доста често котките не успяват да ги изхвърлят лесно сами и е хубаво ние да им помагаме. Може ли да го покажем? Да, като им се дават малцови пасти, като имаме няколко различни вида. Едната е обикновена малцова паста. Ето това, така ли? Да. Другата е мултивитаминна и специално за кастрирани котки. Ето ги направо с цените. 6 лева, 6 лева и 20, 6 лева и 90, 6 лева и 90. Нали всички ме питат за цените? Ето ги цените. Нормални, дори и малко по-евтинки, отколкото са на пазара. Да, като това е хубава добавка, която да се дава на тях, тъй като по този начин правим превенция за руптура на червата, следствие тези топки косми, които не могат да изхвърлят сами. Значи, който има нужда, при доктор Стефанова, оставям ви координати. Добре сте дошли!